Здравейте, ето ме и мен Стани. Сега ще ви покажа, в миналото информационно видео казахме, че това е серията на старото. Сега ще ви покажа какво е старото. Това е старото училище Йото Врача. Сега ще ви заведем към главната порта. Да. После на други места. И преди тук, като е било лято, учениците са играли отвънка баскетбол. И ето това са тоалетните. Не е бил така зле. Ето това са тоалетните, учениците трябва да излизат. Така. Ето е главната порта. Ето така се вижда малко вътре. Доста е прохладно. И сега отиваме надолу. Към класните стаи. Ето това всичко. Циганите са почупили прозорците. Да. Ужасна работа. Тук е една класната стая. Така. Това е било мазето. Сега се качваме нагоре към физкултурния салон, киното и тениса. Първо ще покажа тениса. Той е затворен и не е затворен. Това не го знае. Да, по-точно затворен. Или изчакай. Е така изглежда. Уау. И сега продължаваме към киното. То мисля, че е затворено. И да, не може да се влезе. Да, то е затворено. Сега, това тук е физкултурния салон. Няма да отварям, не знам. Или я отвори само за... Ето. Вижте, че е заключено все. Изглежда доста старо и страшно. То е. И това беше. Тук има също една класна стая. Ще опитам дали се вижда нещо. Не е само тъмно. Само да ви кажа, преди малко видяхме физкултурния салон. Той се беше преди 1-2 години се беше запалил. И ела да ви покажа покрива колко е зле. Вижте покрива, колко е изгнил, изгорял. О, да. Добре. И аз се чуда за някои неща. Защо, например, тук няма огради? Учениците могат така да си паднат надолу. Защото преди е имало. Обаче циганите са ги таковали. О, да, то се вижда. Ти следите тук и тук е имало. Да, имало. Но едно най-ми харесва на това училище, че гледката е толкова хубава. Виждат се планините и всичко. Елате да ви покажа сега и кулата. Елате сега слизаме по стъпалцата. Ето я и нея. Много красиво. Сега това беше нашето видео, което ви показа какво е на старото. Нашата серия на старото. Довиждане, това беше старото.